Зелената перла на българското Черноморие, така наречен природен парк Златни пясъци. Паркът е най-малкият от 11-те в страната, отстоящ само на няколко километра от Варна. Разположен върху площ от над 13 квадратни километра, паркът обгражда едноименния курортен комплекс. Той е с дължина малко над 9 км, а средната му ширина е 1 и 200 метра. Най-високата точка е на 269 метра, а средната надморска височина е 110 метра. Паркът е създаден на 3 февруари 1943 година. Това е втория обявен парк в България от 1943 година с указ на Фердинанд. Той е най-малкият парк, първият крайбрежен парк е, но с най-голямо биоразнообразие в парка. Кое е най-характерно? Че на толкова малко разстояние имаме много висок процент биоразнообразие в парка. Природният парк е защитена зона за опазване на природните местообитания и дивата флора и фауна, част от екологичната мрежа Натура 2000. Климатът на парка е континентално-средиземноморски. Характеризира се с прохладна пролет, топло лято, топла и продължителна есен, мека зима с незначителни снеговалежи. В парка има и много история. Не само Лъджа манастир. От тук е минавал пътя Румъния Цариград по билото на парка. От тук е била границата ни с Румъния. Тук имаме три крепости от 15 век. Имаме катедрали, много неща, които ние пазим и съхраняваме за най-малките. И това, което е най-хубавото, че още от детските градини, от първа-втора група на детските градини, варненските детски градини посещават този парк. За туристите и любителите на природата са разработени няколко туристически и специализирани маршрута, които представят биологичното и ландшафтно разнообразие и са подходящи за пешеходен туризъм, природопознавателен туризъм, велотуризъм, детски туризъм, фототуризъм, както и туризъм за хора със специални нужди. По протежение на маршрутите са разположени кътове за отдих, навеси и беседки с пейки, маси и огнища в близост до старини чешми. Имаме 5 туристически маршрута, като започват от час и половина и свършват до 8 часа. Червения най-дългия, който започва от квартала Виница и свършва в Кранево. Най-дългия маршрут на парка – червения. Най-популярният маршрут е синия, по който вървяхме до преди малко. Той за час и половина от управлението на Златни пясъци отива до Аладжа манастир. Имаме също така и три специализирани маршрута. Този, по който сме в момента, природа за всички, детския маршрут, Думът на Сойката и най-новия маршрут, който е Песента на гората. На входа на маршрута има говорещо дърво, след това имаме много, около 10 вида птици, които показваме как може човек да ги чуе в гората. Имаме и гласна стая на открито, където се отпочиват посетителите на маршрута. Маршрута, по който сме в момента, е точно маршрута за хора с увреждания. Той не е само за невзрящи. Той е за хора с инвалидни колички. По този маршрут тази година са идвали не само български туристи, идвали са и полски, и френски, и австрийски туристи, които са отсядали като туристи в комплекса, но посещават този маршрут и знаят за него и го търсят. Разнообразието от растителни съобщества е изключително голямо за малката площ на природния парк. Естествената растителност се характеризира с развитие на дървесни съобщества, както и се срещат множество представители на субсредиземноморската флора. Установени са 50 вида водорасли, както и 77 вида и над 500 вида висши растения. В природен парк Златни пясъци се срещат над 150 вида лечебни растения. Фауната е представена от 621 вида безгръбначни, 11 вида бличуги и 122 вида птици, 27 вида дребни бозайници и 14 вида едри бозайници и прилепи.
За опазването на флората и фауната в природен парк Златни пясъци е изграден и център, на който освен информацията, която може да получи всеки един турист, с помощта на камери могат да се наблюдават и нарушителите в него. Това е посетителски информационен център, който не случайно го построихме на това място, тъй като в непосредствена близост до Аладжа манастир, това е един обект с национална значимост, един обект, който е много посещаван. Тук идват сезонно около 60 до 90 хиляди туристи и идеята е този туристопоток да можем да го обхванеме, на тези туристи да им представиме биоразнообразието в парка, да разберат, че са в защитена територия, какво точно защитаваме и защо и какви възможности предлага парка за туризъм, защото освен биоразнообразието, ние сме институцията, която и създава условия за туристическа и рекреационна дейност. Да се върнат отново и да тръгнат по маршрутите. След това решихме да надградиме идеята си и направихме видеоцентър, където всъщност може в реално време да видим какво става в парка. Имаме 7 стационарни камери, които в реално време предават какво се случва в парка. И отделно имаме 4 броя, те наречени фотокапани, преместваеми, с които, както вие казахте, може освен биоразнообразието, видяхте и нарушителите. Най-тайна, че в природен парк Златни пясъци се организират и много спортни и културни мероприятия. Факт за това е националният екофестивал Златна есен, след който децата и гостите остават само с своите спомени. Заедна огърлица ти остава в душата ми, любим природен парк. И пак, съживат морските отблясъци, сияй в парка Златни пясъци, за това.